Нещо проблема е в моят телевизор. Коли ме уби? Видяхте на карта, беше спотнат, брат. Нещо проблема е в Това моят си е телевизор. хак направо спота. Не е хак, брат, аз почнах да стрелям първи. Ще не е хак. Колко си е, брат? Двама сме, аз искам да ти върна ножа, човек. Затова скачам така върху теб. 15. То с тия хакер. Не, не. Добре, пак ще говорим. Аз зад него вървя Падна като и той, като му излизате, е изненадан такъв, бе. Не бе, не Не, бе. брат. Той и на мен ми пада като куша. Излез му лице в лице. И тогава ще говорим дали е хакер или не. Къде му излезе? Сега му излезе. Кога му излезе, бе, бе? Майка ти, снайпер да е, айде. Чарли. Махай го, Чарли, Емо. аз бях там. Къде му излезе в лице? Отстрани беше. Къде в лице съм му излязал? Бе, той преди малко другата страна е тръгнал да влезе. Браво, Човек, пацан. аз сега бях там, бе. Ко ми обясняваш глупост, нали бях там? Като се стреляхте, нали? Зато и ти го казвам, бе. Да, 15-7. И за ще отстрани на входа от към отзад, дете. От към билта. Аз съм наехал. Ай, също не трябва, че казвам. Еми аз той ти казвам, отзад, дето е. Аз съм 0 на 5 с него, ама аз съм... Нали бях там, бе, човек? Както и да е, няма спорим, добре. Как скочих? Да, дай да го напиша. Видя ли прескочих аптечката? 8 ли беше? А, то не е включено. А, те,